Вдишай. Издишай. Сега повтори това 673 милиона пъти. После си аут. Какво направи за това време? Завърши ли училище? Намери ли си работа? Семейство? Пари? Храна? Ами щастие? От скоро време тези въпроси ме ядат денем и нощем. Потикван от монотонността на ежедневието ми, умът започна да издирва отговори на въпроси, които би трябвало да си задам след 70 години. Заключен в цикъла на еднаквостта само за една седмица, изпитвах нуждата да си задам въпрос, по който мога да работя сега. И ето, че получих този шанс. Младежки християнски лагер Карандила. Мястото, където тялото ти се наслаждава на природата, духът ти на Бог, а умът, който ме измъчваше цяла седмица, спи. Мястото, където границата между приятел и семейство е размита. Мястото, където колкото по-кален ставаш, толкова по-чист се чувстваш. Мястото, където можеш да станеш едно с творението и да потърсиш себе си. Знам вече, че има един въпрос, който те яде отвътре. Как така умът ти спеше през тази една седмица? Как успя да накараш ума да не работи? Истината е, че не аз накарах ума да не работи. Просто умът ти няма как да работи адекватно, когато си заобиколен от толкова много идиоти. Какво? Караконджо 3, бейби. Това трябва ли тази информация да ликваме? Не, само нямаме локация. Нещо искаш да ни кажеш ли? Да, че се бавите. Когато го качим, то ще изрежем от филма за тези дни. Какво имаш? Какво е това? Познай какво е? Стоката ми! Да. Не, Самардала. Лежица, бе. Колко съм сладък човек. Обърни се към теб. Аз съм Димитър Пенков. Димитък. Димитър. Не съм казал Димитър. Човек, писна ми вече! Ще кажеш ли нещо сега? Не. Димитък. Абе, не знам, защо цял живот хората се решили, че са гаврят с моите дефекти. Са гаврят с твоите дефекти. Да. Защо не снимаш себе си? Какво? Защо не снимаш Ами да, това е моя канал, здравейте. Може да последвате този човек. Да, вие гледате, там беше събониран. вие гледате моя клип. Може да последвате в Instagram, в Facebook и в Snapchat. Ето там, ето тук долу. Бутона. Ето тук долу. Мила, покажи къде е там. Мила, къде е бутона за subscribe? Не е в камерата, Мила. Не е тук. Там го слагаш. Тъп ли си? Тук долу е. Не бе, защо? Там долу слизаш, тук долу. Тук долу. Ако искате да го харесате. Тук може да си мърч на Лео, тук може да му видите Инстаграма, тук може да видите Там е трап меменца. Майко, заваля яко. Продължай да разказваш. Тук на моето лице е трап меменца. Не си затворих палатката, хора. Китарата е там. О, снап. Насам извънни. Шопов. Може да си купите тениски, шапки, ранци. Чай малко, сега трябва да говори с държатели, той ще говори по телефона. Чай малко. И си окей. Кол фейлд, какво? Продължава да снима Митко, говори на камерата моя. Земя, дигни я. Вече съм влогър. Здравейте, това е влог номер 1. Бро, това е малумно. Буквално цял ден седиш и така, се преследваш сам. Добре, кажи чао, моля те, бързо. Чао, обичам вам. Му сега ще се прави по-втори. Брат, това е най-яката мелодия на света. Да ми затвориш палатката! Шлагера си говори. Какво тук сигнал е дома? Ама насам ако може. Мразя гадните комари. На кого са нужните? Тези безполезни твари. Аре се разберем. Имат камък, не сърце. Всички хора в ми почват. Оставете ме да спя спокойно през нощта. Не искам пак да се заливам през глава. Колко още много дълго и кръвата си с вас и трябва да деля. Пробвах пред джама, на съседни няма. Майки чувам много са тук. Сутра звуки охрана, с малко това се разгана. Не помага дори и студа. Почнах антидепресанти. We shall rule over the earth!
Ти никога не си правил реклама даже на трап меменца. Последвайте трап меменца. Ето. Ще ми сложиш ли? Кажи за това за някакъв описание. Ти кажи. Може да е долу там, да отидете и да ми видите такова инстаграм профил. О, мага има туалетно. Ешке де. Последно това, че днеска бяхте с нас в нашето невероятно пътешествие, заедно с Емо, Мила. Той е зад камерата, на който може да се абонирате долу. Не, чакай, ей тука. Ей тука е тъй. Момичета, взехте ли си грим? Най-после си във видеото. Да, най-накрая. Very, very late if we don't get going. Оу! Kill him! Slay! Я го върна. Дай момите! Ево това поздрав за теб, брат. Аз не чувам нищо. Вече чуваш. Помага това да не е плейлиста Songs to Walk Like Peter Parker. Точно така. Spider-Man. Чето така как се върви като така. Roll the music. Касами. Нямаше как да подплътна сянката. Бой, Деви, по-леко за пламането на тия клони, защото ще ми го накентриш в лицето. Какво нещо ще разказваш ли? Да разказваш. Лили такава. Слизах и малко се подхлъзва и някакво след 15 секунди. Желая да яма. Погледни. Не разбирам. Спроси. Але искам да покажа нещо на нашите зрители. Ако можеш, приближи. Ето го. Готов, дай сега, кажи си посланието. Сами сега можеш да говориш вече. Разбрахте ли? Лео, имаш ли храна? Къде ми храната? Там беше важно. Твоята, Лео. Аз я изядох, имах само един бейк рол. Брат, направя го за не знам кой път. Така, готов ли съм? Да. Здравейте, приятели, аз съм Митко. В Instagram се пише mit.co и още подсказката trap.memenca. Правя най-яките мемета в България, защото общо всички съкват. Искаш да напиташ нещо, да ти отговоря. Как от фокуси с карти стигна до деградация до мемета? Аз минах през поезия, което ми беше най-пиковото. Редове и спомени, които не изтрих точно. Аз спрях да пиша поезия, защото... Я кажи сега ти, кое е най-глупавото нещо, което си правил някога? Този клип. Така е, да. Не знам. Айде, още един продузен. Споделяйте с децата си, с майките си, бащите си, с стринките си, с чучовците си, с бабите си. Благодаря, че гледах. Благодаря, че гледахте. Аз бях Митко. Може да последвате в Instagram за трети път. mit.co и моя мим профил Трап Меменца, който е изключително успешен и всичките известни трап изпълнители в средата му познат. И така. Приятно беше да бъда с вас. Какво? Продължай. Приятно беше да бъда с вас. Уважавам много, готини хора сте, щом се абонирали за този човек. Той е мой много добър приятел. Познаваме се от 2 седмици с него и... Се чуваме, човек.